О, на откровението! В мантията завил се пратеник, за да се подготвиш за получаване на откровението, което е необходимо за пророчеството и пратеничеството. Ставай през нощта, освен малко, през нощта. Половината или намали малко от нея, или увеличи и рецитирайки Корана, с разбиране и бавно и изразително го чети, защото ние ще ти разкрием натоварващо тежко слово. Със сигурност това нощно ставане е много по-ефективно по отношение на разбирането на стиховете чрез размишляването и възкресяването с тях, и по-солидно по отношение разбиране на думите, защото през деня имаш дълги и ангажиращи задължения. Нощем споменавай името на своя Господ и, отделяйки се от всичко друго, с цялото си същество се обърни към Него. Той е Господът на изтока и запада, на родения и на умиращия, на видимото и невидимото. Няма друг Бог, освен Него. Затова само на Него се доверявайте и, предавайки Му се, го вземете за покровител. О, пратенико, бъди търпелив към онова, което езичниците говорят, и от тях с едно добро емигриране, присъщо на теб достойно и красиво оттегляне. Емигрирай.